Ще поговорим за малко за ученичеството в методизма. Бих искал да започна веднага с това, че можем дни наред да говорим по тая тема. Но това няма да се случи, очевидно. Ще се опитаме да го направим за около час, час и нещо, след което да имаме време за дискусия. Има толкова различни начини, по които бихме могли да подходим по темата. Няма да съм в състояние да го направя пълнота, но се надявам, че това ще бъде един увод към това да се замислим по-задълбочено относно това към какво сме призовани като Христови ученици, към какво сме призовани като методисти и как го живеем на практика един спрямо от друг и спрямо тези, за които Бог ни е призовал, с които ни е призовал да споделяме благата вест. Преди да започнем, нека да се помолим заедно. Святи Боже, благодарим Ти за това време заедно. Аз Ти благодаря за моите сестри и братя от най-различни части на Европа и за начина по който те продължават да казват да на Твоята любов към тях и на Твоя призив и да те следват, като живеят по пътищата на Исус Христос. Моля се Ти да продължиш да благославяш всеки един човек, всяко едно събрание, да ги помазваш отново със Святия Си Дух и да дадеш на всички нас Твоите очи, Твоето сърце, Твоето ум, за да можем да живеем на практика целта, за която си ни създал като отделни личности и целта, която имаме като Твоя църква. Като говорим какво означава да живеем като ученици. Нека това време да послужи за насърчение, за екипиране и за предизвикателство, може би. В името на Исус се молим. Амин. Бих искал да започна с някои основни стихове, които всички вие знаете. Първият е от Йоан 14 глава, 6 стих. И мисля, че оттам трябва да изходим. Исус каза, аз съм пътят и истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. В Матей 16 глава Исус каза на учениците си, и казва и на нас, ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си и нека ме последва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби, а който загуби живота си заради мене, ще го спечели. А в Матей 4 глава, това е когато той върви покрай Галилейското езеро и Матей казва следното, как той видя двама братя, Симон наречен Петър и брат му Андрей, че хвърляха мрежи в езерото, понеже бяха рибари. И той им каза, елате след мен и аз ще ви направя ловци на човеци. И те веднага оставиха мрежите и тръгнаха след него. И също много известен пасаж, като Великата заповед в Матей 28 глава. Тогава Исус се приближи към тях и заговори, даде ми се всяка власт на небето и на земята. И така идете и създавайте ученици измежду всички народи и ги кръщавайте в името на Отца и Сина и Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на века на света. Като църква на Исус Христос, ние заставаме върху тези основополагащи стихове, както и на други, понеже сме хора, които са решили да следват Исус. Ние сме хора, които са решили да живеят живота си като ученици на Исус Христос. Словото за ученик е човек, който се учи. Човек, който следва един учител. И ученичеството е нещо много повече от трансфер на информация. То не е само относно нещата, които знаем в умовете си, но ученичеството касае начина, по който ние имитираме живота на учителя, как живеем
според неговите ценности и как възпроизвеждаме неговите поучения чрез действията си, както и чрез думите си. Така че ученик е човек, който не само знае и се учи с ума си, но човек, който е допуснал в сърцето си, сърцето му да бъде завладяно от начина, по който Исус той го е оформил и ни призовава да го следваме. Християнското ученичество започва с взаимоотношение с Исус. Няма как да си Христов ученик извън лично близко, разрастващо се взаимоотношение с Исус Христос. Ученичеството в християнството се състои в това да следваш Исус и да съблюдаваш начина, по който Той живее. И очакванията на Исус към тези, които са му казали да, са много ясни. Тези очаквания се ние все повече и повече да се оприличаваме на Исус във всичките си пътища. Джон Уесли, който е основателят на методистското движение, определя учениците на Исус Христос като хора, които се стремят към святост в сърцето си и в живота си. За Уесли спасението и ученичеството не са две различни цели. Ученичеството не е отделено от спасението. Уесли получава, че целта на спасението е човек да стане ученик, а целта на ученика е да води свят живот в сърцето си. Уесли казва, че все повече се убеждава, че самия дявол не желая нищо повече от това хората, на което и да е място, да се пробудят наполовина, а после да бъдат оставени самички, за да заспят отново. Християнското ученичество ни призовава да сме напълно будни спрямо истината, обещанията и пътищата на Исус Христос. И в помощ на ранните методисти да живеят това ученичество, Джон Уесли разработва тъй наречените общи правила и това се случва през 1743 година. Това са насоки не само за членство в методистските общества и в църквата, но това са правила за това как да живеем основните християнски практики по начина описан от Уесли. И за Уесли тези правила са много прости и опростени описания за основните християнски практики, благодатните средства, които ни дават възможност да живеем изцяло това християнско ученичество. И тези правила са ръководство, което помага на отделните събрания и на отделните хора да живеят в святост. Ето какви са тези правилата. Уесли казва, ето защо се очаква те да продължат да изявяват желанието си за спасение, първо като не вредят, като избягват всякакво зло, особено това, което е най-често практикувано. И второ, като вършат добро, като са милосърдни във всяко отношение според силите си, според възможността, която имат да правят добро от всякакъв вид и доколкото е възможно на всички хора. И трето, като участват във всички Божии таинства. След което Уесли изрежда кои са тези таинства. Общественото поклонение на Бога, служението на Словото, било че то се чете или се разяснява, Господната вечеря, семейната и лична молитва, изследването на писанията и също така поста и въздържанието. Много е писано за ученичеството и едно от нещата, което открих преди няколко години, беше една статия, не помня кой е писал, но там се говореше за трите F на ученичеството. На български няма как да се преведе с F, че ученичеството е относно следване, общение и ловене.
Искам да говоря за тези три аспекта на ученичеството, тъй като смятам, че то касае начина, по който ние живеем като методисти. Първо, да следваме. Какво означава да следваш Исус? Това започва с изповед за това кой е Исус. Спомняте си в Матей 16 глава, има една случка, където Исус разговаря с учениците и той ги се обръща към тях и ги пита: кой казват хората, че съм аз? Какво те казват за мен? Кой съм аз? И учениците започват да отговарят, дали един след друг или викат в един глас, но един от отговорите, някои казват, че си пророк Еремия, а други казват, че според тях ти си Илия, а пък други казват, че си Йоан Кръстител, който се върна от мъртвите. А после Исус поглежда към учениците и мисля, че точно тогава задава истинския въпрос, който иска да им зададе. Ами вие, според вас, кой съм аз? И Петър отговори: ти си Христос, синът на живия Бог. При това Исус каза: блажен си ти, Симоне, сине Йонов, защото кръв и плът не са ти го разкрили, но моят Отец, който на небесата. И върху тази канара, върху тази изповед на вяра, върху твоето прогласяване на това кой съм аз ще изградя моята църква и портите на ада няма да й надделеят. Християнското ученичество започва, когато ние като отделни личности прогласим кой е Исус. Когато ние като отделни личности кажем: аз вярвам, че Исус е Христос, синът на живия Бог. Аз вярвам, че Той беше роден от девица. Вярвам, че Той умря на кръста. И вярвам, че възкръсна от мъртвите. Вярвам, че сега Той седи от дясната страна на Бог Отец и че един ден ще се върне да получи своята църква, да я приеме при себе си. Християнското ученичество започва с нашата изповед на вяра. Също така започва с това да се доверим на думите на Исус за това кой е Той. Всичко, което Исус получаваше, сочеше към истината за това кой е Бог, кой е Святия Дух и кой е Той като Божи Син. Някои от моите любими твърдения на Исус са твърденията «Аз съм». Знаете ги. Вече споменах едно от тях. Аз съм пътят, истината и живота. Също така каза: аз съм хлябът на живота. Аз съм светлината на света. Част от нашето ученичество започва не само с изповед на вярата ни в Исус, но с това да му се доверим, че Той е този, който заявява, че е. Да се доверим на истините, към които Той сочи, които Той говори за Бог Отец. Истината за ролята на Святия Дух в нашия живот. Мисля, че следването също така включва това да живеем на практика вярата, която се оформя чрез доктрини. Доктрината е това, което вярваме относно Бога, което вярваме за Исус, за Святия Дух, за самите нас и какво вярваме за нашата църква. Глобалната методистка църква е посветена на това да получава и да живее на практика една доктрина, която се основава на ортодоксалната християнска вяра, живяна по един уеслиански начин. Когато се вгледаме за основата на методистското движение, виждаме, че там не се поставя приоритета на техническите разлики с другите вери, но
Тя насочва към автентичното християнство, което е дало възможност на това ранно християнско движение да се разраства по начин, който никой не си е представял. Искам набързо да поговоря за някои от основите на нашата доктрина, тъй като придържането към една доктрина, която е систематична и споделена, е важна част от това да живеем като Христови последователи. През ноември 1760 година Джон Уесли пише писмо до редактора на Lloyd's Evening Post и в това писмо той казва следното. Основното учение, основната доктрина на хората, наречени методисти, е, че всеки, който иска да бъде спасен, преди всичко останало, трябва да придържи истинската вяра. Вярата, която действа чрез любов, която чрез средствата, чрез Божията любов, води до вътрешна и външна святост. Тази вяра е доказателство за нещата, които не се виждат, и онези, които вярват така, са обновени или родени от Бога, и те имат свидетелство в себе си, наречено увереност, или самият дух свидетелства заедно с техния дух, че те са Божии деца. От какво писание са взети всички тези твърдения? Това може да го видите във всеки един конкорданс. Това е истинският портрет на методизма, така наречената религия, превъзхождаща тази любовта към Бога, която никой не може да познае нито във времето, нито във вечността. Кои са ключовите вярвания за Уесли? Тед Кембъл, историк и богослов, пише книга, наречена Убежденията на Уесли, където са представени основните убеждения на уеслианските общности. И там са изредени 10-те най-важни вярвания според разбиранията на Джон Уесли за християнската доктрина. И според нашето разбиране за доктрината, към която се придържаме и която ни тласка напред в християнското ученичество. Първото е вярата в Божествената Троица, че Бог е Отец, Син и Святи Дух. Второто, вяра в пълната божественост на Исус Христос. Исус беше напълно Бог и напълно човек. И трето, вяра в изкуплението и делото на Исус Христос. Уесли пише на едно място, всъщност нищо в християнската система няма по-голямо значение от учението за изкуплението. То е правилното разграничение между деизма и християнството. Ако се откажете от изкуплението, деистите ще се съгласят с вас. Ние вярваме в изкупителното дело на Исус Христос на кръста. Ето какво ни прави святи. Ето какво ни поставя в правилна позиция пред Бога. Четвърто, Уесли вярва в авторитета на Библията. В характера на методиста Уесли пише, вярваме, че цялото писание е боговдъхновено. И по това ние се различаваме от евреите, турците и неверниците. Вярваме, че писаното Божие Слово е единственото и достатъчно правило, както за християнската вяра, така и за практиката. Ето защо се различаваме от тези от католическата църква. Вярваме, че Христос е вечният върховен Бог и по това се различаваме от социанитите и арианците. Като методисти, хора, които се стремят да бъдат последователи, ученици по начина на Уесли, ние нямаме друг авторитет, освен този, Божието Слово. То ни дава
всичко, от което се нуждаем, за да преживяваме пълнотата на живота, изобилния вечен живот, който Исус Христос ни предлага. Вярваме, че цялото писание е боговдъхновено и е полезно за поучение, за изобличение на християнската църква. Също така Джон Уесли вярва в първородния грях. Трябва да се отбележат две неща относно разбирането му за първородния грях. Но първото е, че въпреки, че първородният грях обикновено е една всеобхватна категория, която назовава човешката нужда от божествена благодат, но той също така добавя към това получението за първоначалната праведност. Проповедите на Уесли относно оправдание чрез вяра и новорождение започват с това, че основата и на двете учения е първоначалната праведност, която хората са били създадени. Ние сме създадени по Божият образ. Ето защо сме били създадени в праведност. Но после се извършва това действие на непокорство и се отделяме от първоначалната праведност. Уесли казва, що се отнася до Бога, пътят му е съвършен и такива първоначално са били всичките му дела. И такива ще бъдат отново, когато Синът Божий унищожи делата на дявола. Въпреки, че Уесли потвърждава, че резултатите от греха на Адам и Ева засягат всяко човешко същество, той поставя под въпрос идеята, че всяко човешко същество заслужава осъждение в резултат на този наследен грях. В едно писмо на Джон Уесли от 1776 се обяснява съмнението му дали Бог би осъдил някого само въз основа на първородния грях. Уесли потвърждава, че всички хора се нуждаят от божествена благодат, но че човешката вина се дължи на нашето доброволно участие в греха, а не на наследяването на греха от нашите първи човешки родители. За Уесли, доктрината за първородния грях е много тясно свързана с проповядването на покаяние и по-конкретно с необходимостта от проповядване на покаяние на грешниците, признаването на човешката греховност и нуждата от божествена благодат, която идва от християнската вяра. Също друг известен цитаж от пасаж от Уесли е за вярата на за оправдание единствено чрез вяра. Оправданието не се случва чрез наши дела. Можем да бъдем оправдани единствено чрез благодат. Това се случва чрез Божието действие, чрез Исус Христос. Уесли също така вярва в обновлението, в святостта. И когато се вгледаме в неговото учение за спасението, там се говори за Божията благодат. Той говори за предварителна благодат, оправдателна, освещаваща благодат. С други думи, има покаяние, после вяра, после святост. Тази предпазваща или предварителна благодат е Бог ни дава тази благодат от момента на нашето зачатие и тази благодат ни тласка към Божията любов и ни разкрива Неговата любов. След това ни дава възможност да откликнем на Божията любов и да признаем нуждата си, да се отвърнем от греха и да изповядаме вярата си в Исус Христос и Неговото изкупително дело на кръста. Оправдателната благодат е резултат от Христовото дело и нашата вяра, чрез която ние се обновяваме. 2 Коринтяни 5:17 казва, ето защо ако някой в Христос, то е ново създание. Ето, старото премина, всичко стана ново.
Това е оправдателната благодат. Следва освещаващата благодат. Това е едно неспирно дело на Бога в нашия живот, при което Той ни прави святи. Това е дело, което Бог е извършва, но също така то е дело, което, в което ние трябва да се кооперираме. Уесли също така вярва в доктрината, че е важно да разберем целта на християнската църква. Тялото от вярващи. Той има вярва за таинството на кръщението и също на Господната вечеря. Ако ще сме ученици на Исус Христос, които живеят на практика това ученичество по методически начин, първата стъпка, която трябва да сме готови да направим, е да го следваме. Това означава да изповядаме, да прогласим вярата си в Исус Христос, да признаем кой е Той, да му се доверим, да се доверим на истината за това кой е Той, да повярваме, че това наистина е така и да се придържаме към доктрината, която се основава на цялото писание в една ортодоксална християнска вяра. Втори аспект на ученичеството е общението и вярвам, че то започва с това, че ние сме призовани да имаме общение с Святия Дух. В Йоан 14 глава Исус обещава: аз ще поискам от Отец и Той ще ви даде друг утешител, който да бъде с вас завинаги. Това е Духът на истината, когото светът не може да приеме, защото не го вижда, нито го познава. Но вие го познавате, защото Той пребъдва във вас и ще бъде във вас. Святия Дух ни е даден на всеки от нас, който е изповядал вярата си в Исус Христос, и действието на Святия Дух се състои в това да произвежда плода на Духа в живота ни. Ефесяни 5 глава, четем какво се състои този плод на Духа: любов, радост, мил, дълготърпение, радост, себевладение. Това са характеристиките на Исус. Не можем да се развиваме като Христови последователи, ученици, ако нямаме общение със Святия Дух, ако не позволим на Святия Дух да бъде този, който насочва живота ни, който насочва умовете ни и духовете ни, и който произвежда плодът, който демонстрира какво, как изглежда един Христов ученик. Общението също така е свързано с това да общуваме с Бога чрез отделните духовни дисциплини. Не можеш да вървиш по пътя на християнското ученичество без да прекарваш време с Божието Слово, без да практикуваш молитва, без да изследваш другите духовни дисциплини като пост. Част от християнското ученичество е да вникнеш по-дълбоко в тези отделни дисциплини и също така да вникнеш по-дълбоко в тези дисциплини, да вникнем заедно, защото друг аспект на християнското ученичество не е достатъчно да общуваме само с Духа, но трябва да общуваме един с друг. Джон Уесли използва фразата социална святост, която много, много грозен начин се представя в нашата съвременна църква. Той говори за святи отшелници и казва, че тази фраза е толкова съответства на Евангелието, все едно да кажем святи прелюбодейци, тъй като няма друга святост, освен социалната святост, защото за Уесли социалната святост не означава социална справедливост, но тя започва в християнската общност и тя е свързана с вечния живот в църквата.
за Уесли, общението на вярващите е място, където се развива и практикува социалната святост, после прелива навън, излиза от рамките на църквата и достига онези, които са навън, извън християнското общение. Вероятно сте чували хората да казват, че нямат нужда да ходят на църква, че не им трябва да бъдат част от някое местно Христово тяло. Уесли би казал, че такова нещо е невъзможно, тъй като ние се нуждаем от общението един с друг. Ако ще живеем на практика християнското ученичество, към което Бог ни е призовал, нужно е да практикуваме духовните дисциплини един с друг. И една от практиките, която осигурява общението един с друг, е това да бъдем отговорни пред няколко. За Уесли отговорността означава следното: да се грижим един за друг с любов. Отговорността не е осъдителност, не е да ходим с някаква тежка Библия, с която да удряме хората по главите, но отчетността, отговорността се състои в това да се насърчаваме взаимно, да се обичаме, да се каним взаимно и да търсим Бога с цялото си сърце, душа и сила. Общението един с друг е важна част от нашето християнско ученичество. И Уесли разработва тази структура, тези практики, които позволяват на това общение, общението с духа, общението един с друг, да бъде преживяно по изумителни начини. И тази структура се състои в общества, класове и малки групи. Почти от самото начало, когато Уесли започва да изгражда това движение, започва да призовава хората да преследват святост в сърцето и в живота, обществата, нека да използваме по-съвременен термин, вашите местни събрания, те са били разделени на по-малки групи от хора, наречени класове, малки групи. И тези класове или малки групи са помагали на хората да се задълбочават в ученичеството. Класовете са се състояли от около 12 души, мъже и жени, и те са се събирали всяка седмица. Изучавали са Словото, молели са се, и са се питали един друг как е душата ти, съветвали са се взаимно, насърчавали са се, утешавали са се и са се коригирали, ако е нужно. В първите класове лидерът често е посещавал отделните членове по домовете им. Тогава членовете са започвали да се събират всяка седмица. Ето какво е важното, приятели, в методизма на Уесли се е считало, че е важно и се е очаквало всеки методист да посещава неделната служба на поклонение и също да посещава и да бъде част от един такъв клас през седмицата. Така че, ако искаме да живеем според методистския начин на ученичеството, то от нас тогава се очаква да присъстваме по време на поклонението в неделя сутрин и също да сме част от малка група от хора в нашето събрание, които се срещат всяка седмица, за да задълбочат вярванията си, да практикуват молитва, да изследват писанието, да се насърчават един друг и да отговарят един пред друг. Също е имало една трета част от тази структура, още по-малки групи. Те са били по-малки групи от класовете, състояли са се от двама-трима души, които са се събирали и те още повече са се задълбочавали от заниманията в часовете.
Понякога те са се срещали и са изповядвали греховете си един на друг, говорили са за изкушенията, пред които се изправят. Насърчавали са се взаимно, молили са се един за друг и също са отговаряли един пред друг по начин, който е по-дълбок, отколкото бихте могли да преживете в събирането на един клас или на една неделна служба. Тези малки групи често сами са избирали хората, които да участват, мъже с мъже, жени с жени. Аз съм бил част от една християнска, съм бил част от християнска църква през целия си живот. В началото започнах в лутеранската деноминация. Семейството на баща ми бяха лутерани и когато родителите ми се ожениха, започнаха да посещават лутеранска църква, където ходеше семейството на баща ми. Аз ходих в тази църква до 7-ми клас, след което семейството ми се премести там, където беше църквата на майка ми, която тогава беше събрание на United Methodist. Но едва когато отидох в колежа, започнах да преживявам практиките и структурата, които Уесли имал предвид за методистите като последователи на Исус. Колежа имах първото си преживяване с малките групи. И това преживяване продължи през целия ми живот. Джорди и аз сме част от малка група навсякъде, където сме служили. Веднага ще ви кажа, че все още не сме намерили малка група, където да сме, от която да сме част, тъй като се върнахме в Пенсилвания, но смятаме или да създадем малка група, или да се присъединим към съществуваща такава, където всяка седмица да се срещаме с брати и сестри в Христос, с които да изучаваме Словото, да се молим заедно, да се насърчаваме взаимно и да намерим начини да служим на света около нас заедно. В продължение на 35 години аз съм бил част от така малка група от 4 други братя в Христос, които се събират заедно, ако не всяка седмица, то поне през седмица, и където ние четем заедно стихове и после сериозно заставаме един пред друг и казваме: добре, с какви изкушения ти се сблъсква в духовния си живот през тази седмица? Какви грехове извърши? Как се приближаваш към Бога? Дали си се приближил повече от миналата седмица до сега? Какви духовни дисциплини практикуваш, които предизвикват израстване в духовното ти пътуване? Това са много сериозни разговори понякога. Но тази група от братя стана за мен една безопасна мрежа. Понякога аз си мисля, че да се преборя с изкушението, с което се сблъсквам, и не успявам, защото осъзнавам, че ако ходя в този грях, ще трябва да кажа и на братята си. Тази мисъл ме предпазва и ме пази умът ми, сърцето ми. Пастирите, заедно с тези пастири сме говорили, както в България, така в Словакия, за това как да създадем, да развием това служение с малки групи във вашите събрания. Искам да ви кажа, че ако ще сме сериозни за това да живеем като Христови ученици по методистки начин, то няма как да спрем само с неделното богослужение. Очаква се
както водачите, така и миряните да бъдат обхванати в малки групи от хора, които се срещат всяка седмица в нечи дом, за да търсят Бога заедно. Да се по-задълбочено да практикуват духовните дисциплини, да намерят начини да се протягат към съседи, приятели, семейства. В последната църква, в която служихме със съпругата ми, започнахме да изграждаме малки групи в това събрание и в продължение на 10 години имахме 100, над 100 малки групи, които се събираха всяка седмица. Тогава тази църква започна да живее истинско християнство, от християнско ученичество. И аз започнах да виждам членовете на това събрание да се задълбочават в това, кои са те в Исус Христос. И когато започнахме да виждаме нови хора да се прибавят към живота на църквата, те не просто и така се появиха в неделя сутрин, но това се случи, защото тези малки групи започнаха да се молят и да се протягат към хора, които не познават все още Исус, да ги канят и да бъдат част от малките групи. И тези малки групи бяха хората, които посрещаха взаимно нуждите си, грижаха се едни за други по начини, по които преди не бяха преживявали. Спомням си, че се случи една трагедия. Един от нашите членове, неговата дъщеря, тинейджерка, била на мотор, който се търпял катастрофа. Тя беше тежко ранена, не знаех дали ще оцелее. И обадиха ми се и го съобщиха. Отидох в дома на родителите да бъда с тях. И когато пристигнах, имаше коли наоколо, навсякъде. Звъннах на вратата и едно от тези семейства, семейни двойки, части от тази група отвориха. И когато влязох в къщата, видях цялата малка група събрана там. И тази двойка, това семейство се обърна към мен и каза: много ви благодаря, че дойдохте. Радвам се, че си тук, но малката група ни даде всичко, от което се нуждаем. Това е гениалното в структурата на уеслианската структура. Практиките, които той е предвидил, които да помогнат на уеслианското движение да преживява ученичеството по небивал до тогава начин. Моделът на Уесли всъщност е модела на църквата от Деяния. Тогава хората се събираха по домовете, те общуваха, ядяха заедно и после търсиха все по-задълбочено Бога. Така че, ако искате да живеете християнското ученичество по методистки начин, ще трябва да поговорите във вашите църкви, да помислите как да създадете система, където да се очаква, че всеки от членовете на църквата ще бъде част от малка група. Започнете от там. И знаете ли какво? Започнете с една. Намерете шестима души, които са готови, защото ви гарантирам, че щом веднъж хората започнат да слушат за това какво се случва с тези шестима, ще кажат: о, и аз искам същото. И ще започнете да виждате това да се умножава. И последният елемент от ученичеството по методистки е, че не само сме призовани да следваме, да общуваме, но също така сме призовани да ловуваме. Какво говоря? Призовани сме да живеем на практика мисията на църквата. Ние сме призовани съзнателно и много да сме съвсем наясно защо съществуваме като тяло Христово. В
началото четохме в Матей 28 глава, където Исус казва: дадена ми е всяка власт на небето и на земята, затова едете и правете ученици сред всички нации. Отидете! Отидете в света! Споделям какво църквата навсякъде. Никога не съм чел в писанието да ни се казва: елате в сградата. Елате на нашата служба, където изпълняваме музика, която на нас ни харесва и правим неща, които на нас ни харесват. Но Исус каза: отидете. Ние трябва да живеем, да излезем от църковната сграда и да отидем в света и да отнесем благата вест за Исус Христос, да представим Евангелието, да представим личността на Исус чрез нашите действия и думи в общностните, на работните си места, така че другите да знаят за надеждата, за истината и за живота, които ние познаваме. През годините съм споделял целта на църквата по този начин. Смятам, че целта ни като църква е да помагаме на онези, които вече са в църквата, да задълбочават взаимоотношенията си с Бога, след което сме призовани да правим всичко възможно. Още един човек да познае Исус и да стане радикален последовател на Исус Христос, който живее в пътищата на Господа. Една от най-големите тайни, тайнства във Вселената е, че царя на царете, Господа на господарите, би разработил план да споделя благата вест за Исус Христос с света, и това зависи от мен и от вас. Казвал съм си: Боже, можеш и по-добър план да измислиш, обаче това е плана. В Деяния 1:8 ни напомня какво Исус казва точно преди да се възнесе: вие ще приемете сила, когато Святия Дух слезе върху вас, и ще бъдете мои свидетели в Йерусалим, в цяла Юдея и Самария и до краищата на земята. Каза: вие ще бъдете мои свидетели. Нашата мисия, нашата цел не е да се разраства нашата църква, да правим реклами на нашите програми. Но целта ни е да бъдем свидетели за благата вест за Исус Христос. Част от християнското ни ученичество е да ловуваме, да ловим риба. Това означава да сме смели, дръзки, представяйки Исус във всяко кътче на света, където се озовем. Това е служението на евангелизиране. Това е да живеем на практика тази своя готовност да правим каквото е необходимо, за да може още един човек да познае Исус. Предполагам, че никой от тук присъстващите няма човек, който да не вярва, че сме призвани да бъдем свидетели за Исус Христос. Не мисля, че тук има някой, който би оспорил факта, че църквата трябва да евангелизира. Това са реалности. Повечето църкви по целия свят, повечето християнски църкви не нарастват. Стигнали са до едно плато или слизат надолу. Във всеки случай тези църкви почти няма евангелизиране. Християнските църкви по света, 50% от тях не прибавят нито един нов вярващ. Ние сме призвани като ученици. Според
И като ученици ние не можем да продължим по този начин, защото сме призовани да представим Исус в света, така че поне още един човек да дойде и да познае Христос. Християнското ученичество изисква евангелизиране. Говорим и за индивидуално евангелизиране, ние да споделяме вярата си с хората, с които общуваме. Нека сме внимателни, обаче когато бях в колежа, бях много надъхан да говоря за Исус и един мой съквартирант, той беше атеист по това време и аз реших, че ще го превърна в мой проект за евангелизиране и постоянно му говорих за Исус. Казах му, че ще иде в ада и какви ли не такива неща. Той ме погледна един ден и каза, знаеш ли, искам просто да съм ти приятел. Радвам се, че искаш да ми говориш за Исус, обаче като че ли не искаш да си ми приятел на първо място. Ние свидетелстваме само когато имаме взаимоотношения с някого. Нямаме право да споделяме вярата си отделно от това да развием взаимоотношения с хората, да им покажем, че ни е грижа за тях, че ги обичаме и едва след това да им говорим за Исус. Казвал съм в църквите, където съм служил. Трябва да живеем по начин, по който хората да ни се обърнат към нас и да питат, защо си толкова странен? Защо взимаш решенията, които взимаш и защо откликваш по начина, по който го правиш? В този момент те са видели разликата, която Исус предизвиква в нас и тогава ни питат. Едва тогава един вид те ни дават разрешение да споделим с тях кой е променил живота ни. Ще ви кажа защо аз имам надежда посред отчаянието. Защо избирам да уповавам вместо да се съмнявам. Защо мога да намеря радост посред тъгата. Защото заради тази личност, наречена Исус, който ме е възлюбил, не заради моите дела, който ще ме обича, независимо какво ще сторя в бъдеще, който е решил да умре на кръста за мен, така че греховете ми да бъдат простени и да мога възстановен в правилни взаимоотношения с Бога и да имам изобилен живот, вечен живот. Ние сме призовани като отделни личности да споделяме тази блага вест с хората. И го правим като развиваме взаимоотношения с тези, които Бог изпраща на пътя ни. Молете се Бог да ви води до един човек, да ви доведе до някой, с когото вече имате взаимоотношения и да ви даде възможност да споделяте с този човек за Исус. Молете се. Обаче се молете, ако наистина го искате. Обаче, ако изречем тая молитва, Бог ще подготви нашето сърце и сърцето на тези хора, с които иска да споделим благата вест за Исус. Евангелизирането е отговорност на всеки от нас. Също така сме отговорни като църква. Помислете за вашето събрание, как можете заедно да започнете да действате по начини, по които да достигате до хората, които никога не са прекрачвали прага на църквата ви. И да достигнете до тях не само с цел да ги вкарате в църквата, но за да могат да познаят Исус. Как практикувате радикално гостоприемство?
Готови ли сте да поемете риск и да правите неща в общността си, които не сме и сънували, не сме и мечтали да правим? Ако ще сме Христови ученици по методистки начин, трябва да сме хора, които са готови да следват, в смисъл, че изповядваме вярата си в Исус Христос, доверяваме се, че Исус е този, който казва, че е. Имаме вяра и упование в основните доктрини и че няма да позволим света да ни ги отнеме, няма да правим компромиси. Означава да общуваме със Святия Дух един с друг. Означава да се ангажираме с ловене на риба. Уесли казва, дайте ми 100 проповедници, които се страхуват само от греха, искат само Бога. Не ме грижа дали са водачи или миряни, те ще разтърсят портите на ада. Той също казва, че църквата променя света, като създава ученици. Това е нашето призвание. Това е нашето наследство. Това е Божието желание за нас. В характера на методиста, Джон Уесли описва методиста като ученик и ученика последният начин. Методиста е човек, който има Божията любов, изляна в сърцето му чрез Святия Дух. Има изкупление чрез кръвта на Христос, прошка на греховете си, има надежда, безсмъртна надежда, моли се непрестанно, обича Бога и също братята и сестрите си, ближните си, като себе си, който е чист по сърце, има едно желание, не да върши своята воля, но волята на този, който го е пратил. Спазва Божиите заповеди, като представя душата и тялото си в жертва жива, свята и богоугодна. Прави всичко за слава Божия. Избягва злото, включително това да трупа съкровища на земята и прави добро на всички хора с тялото и душата си. Приятели, молитвата ми е да се стремим да сме ученици по методистки начин. Да бъдем сериозни относно това да следваме, да практикуваме общението си и да се ангажираме с ловене на риба в името на Исус Христос. Радвам се. Ще се радвам да чуя коментари, въпроси. Благодаря на преводачите. Thank you, dear Bishop. I would just add this, that you as благодаря, ще добавя, че като бивш лутеран споменах за класовете. Много е хубаво да видим как Уесли е взел за пример класовете, които е видял от Цицендорф и също от лутеранските пиетисти. Интересно е как те са били свързани помежду си. И той е бил готов да извърши този обмен вътре, деноминационен, междуденоминационен. Напомняш ми, че има един немски
поетист Джейкъб Спинър, който е написал една малка книжка, където се говори за реформиране на лутеранската църква в Германия. И в тази книжка е информирала Уесли, понеже в нея се е говорило за пиетизма в Германия и в Англия. Това е било имитирано и е създадено едно общество, което е промотирало християнското знание, и бащата на Уесли бил член на това общество. И като се вгледате в шесте желания на пиетизма, изброени в тая книжка, той звучи като методист въз основа на сегашните ни знания. Не мога да си представя какво е да стоите пред екраните само в Zoom, да не сме лице в лице. Благодаря ви, че го правите. Има неща, които ви сте открили, които са важни в ученичеството. Аз не споделих всичко, което би могло да се каже, и бих се радвал вие да споделите за ваши опитности и което за вас е било от помощ и е свързано с призива към нас да бъдем последователи на Исус. А църквата е изключително радостна за това, че имаме възможност да бъдем, макар и онлайн, с всички останали братя и сестри. Това е огромна радост за всички братя и сестри, които са тук, и те го споделят, че можем да бъдем заедно с епископа. И освен това сме благодарни за беседата, която епископа сподели. Чухме всичко това, което е важно за нас, да бъдем истински Христови ученици. И също така изпращаме нашите поздрави към всички вас. И ще продължаваме да се молим за вас и за семейството на епископа. Толкова от нас, от Бургас. Thank you. Благодаря. Ако мога да се включа и аз, казвам се Петя и съм от Плевен. Не знам как е в Америка, но християнството в България доста се е дискредитирало с липса на критично мислене. Повечето християни вярват в конспиративни теории и всякакви такива неща. Славят се като хора, които не мислят, не са благочестиви, наивни са. И много трудно в момента се благовества. Човек трябва да се с изключително изграден характер, християнски говоря, да живее в благочестие, да е истинска светлина в света, на място, където работи, в семейството, приятелите, за да може думите му да има тежест. Защото, вече го казах, като цяло християнството много се е дискредитирало. Църквите са пълни с алчни хора, говоря за пастири, с хора, които не живеят това, което говорят. Не говоря за нашата църква, ние имаме прекрасно събрание, говоря по принцип. Да бих искала да чуя как е в Америка, как се справяте с тези неща и въобще имате ли ги тези предизвикателства при вас?
Yes, thank you. You know, I love Благодаря. Радвам се, когато хората се представят да кажат къде са. Да, преди година не знаех къде е Плевен, но вече знам. Ние имаме същата реалност в щатите и мисля, че това е част от общото състояние на хората. За мен един от провалите на християнската църква е, че не сме живели по начин, който представя Евангелието. Евангелието не се състои в думи, а то важно е как живеем. И вярвам, че благата вест за Исус Христос, за пътищата на Христос, тя е заразна. И когато хората се срещнат някого, който наистина живее този живот, колкото е възможно, да, знам, че съм грешник и постоянно се провалям. Но когато живея живота си, стремейки се да следвам Исус Христос и да го следвам, и тези около мен някак си биват увличани, и не че аз ги увличам, а Христовия дух в мен ги привлича. И всяка църква, която виждам, че нараства, израства в дух, но както и по бройки, там е пълно с хора, които са готови да отидат в света и да живеят по начина, по който Исус иска, всеки миг, всеки ден. И хората биват привличани към тях. Наистина оценявам това, което споделихте. Знам, че това е предизвикателство, с което църквите трябва да се справят, но мисля, че имаме възможността да демонстрираме една истинска, пламенна, радикална вяра, изживяна, едно ученичество такова, следване на пътищата на Исус, и ако го направим, хората ще бъдат привлечени. Вярвам го. Благодаря за отговора. Имам един въпрос, който произхожда от този ваш отговор. Тогава не би ли трябвало първо да се фокусираме вътре в църквата, да израснем, да станем пламени и искрени християни, и след това естествено се излезем да ловим риби и хора? Защото ако не направим първо това вътре в църквите, няма да има резултат друго. Според Yes, мен... Okay. Yes, I think you are Да, exactly right. точно така. Трябва едновременно да го правим. Говорих за целта на църквата. Тя е да помагаме на тези, които вече са в църквата, да задълбочат вярата си в тия събирания на малките групи, на класовете, по време на поклонение. Ние се учим как да задълбочаваме взаимоотношенията си с Исус, как да живеем и да следваме Исус. И докато го правим, трябва да излизаме и в света. Така че следването, общението и ловенето на риба са някак си... Трябва първо да следваш, после да общуваш, за да можеш да ловуваш. Но е добре това да се случва едновременно. Но сте много права. И отново ще кажа, Уесли е очаквал всеки член от общността да бъде част от определен клас, от малка група.
групите, когато се събираме на групи, тогава вярата ни се задълбочава и това ще ни даде сила да излезем в света и да предложим на света Исус. Едно от нещата, които смятам за много важни, е, че се учим едни от други. Вие преживявате определени неща, които Бог използва, за да разраства царството си. Вие може да ги споделяте. В Испания, начина по който се опитват да изграждат църквата, те не започват с църква, но с малка група, с голяма църква, но с малка група, и те се умножават, после го превръщат в мисия, и с нарастването на мисията това се превръща в църковно събрание. И нашите братя, сестри от Испания могат да ни научат на много неща, как да използваме тази структура, за да живеем на практика призива си да живеем като ученици по методистски начин. Хубаво е да се учите едни от други, да си споделяте, защото никой от нас самичък няма всичко, от което се нуждаем, за да живеем този призив, но събрани заедно имаме всичко, което ни е нужно, за да живеем според призива си. Благодаря много. Mark, do you want that I share something? Oh, sure, please. Yes. Thank you so much. Но много благодаря. Учим се, процес на обучение сме. Нямаме всички отговори, но имаме някои отговори, които можем да споделим с вас. Преживели сме това, което Библията учи в книгата Лука, 10 глава. Как можем да достигнем до невярващите? И после може да се опитваме се да намерим мъже и жени, които са отворени да слушат от нас. Да отделяме време за молитва за тях. Вярваме, че трябва да се молим за хората един по един, да се опитваме да намерим хора, които са отворени да бъдат с нас. Второто нещо, което правим, е да изградим силни взаимоотношения с хората, които са отворени да тръгнат с нас. Взаимоотношения в много широк смисъл. Тези взаимоотношения са ключа за следващата стъпка, която е да се стигне до момент, в който те да осъзнаят, че когато те имат нужда да сме до тях, да се опитваме да им помагаме в трудните моменти в живота им. И след това преживяване, вероятно, но не винаги, те отварят сърцата си да слушат за Исус. И ако са отворени да слушат за Исус, ние ги каним да станат част от една от малките групи, които сме започнали преди няколко години. Започнахме така, но направихме грешка. Започнахме с малките групи без план, без план за ученичество. И това е доста голяма грешка в нашата опитност. И се опитваме да подготвим членовете си в Испания, в
да разработим по-добър план за това как да сме ученици на Исус. Част от този план е да споделяме Евангелието с невярващи. Как можем да го правим? Как да ги каним да станат част от малките групи? И как можем да се учим от останалите? Как да бъдем лидери на тези групи? Това е мъничката ни стратегия, която можем да споделим в рамките само за няколко минути. Първо, опитваме се да разберем как да споделяме Евангелието в едни лични взаимоотношения. Второ, стремим се да каним хората да станат членове на една от малките групи. Трето, мислим как една малка група да създаде друга малка група и как да бъде водена. Това е много приятно преживяване за нас. Все още сме в процес на обучение, нямаме всички отговори и се опитваме да намерим отговор от Бога. Това е едно много добро преживяване, защото в момента имаме 16 малки групи в 12 различни града в Испания и се молим за тези малки групи да бъдат все по-плодовити. Така според нас ние разпространяваме Божието Евангелие, но много мислим. Аз обаче не чувам какво тя говори. Не мога да ви преведа въпроса. Follow new ways. How can we change? We will pray for you in Spain, and we ask you to pray for us in Slovakia as we are trying to do the same thing. A lot of citations from Wesley, though. Yeah. I think we need to go in this direction to be more practical and to really equip the church, not just teach, but equip how to share the gospel, how to invite, and how to start new communities of faith. So thank you. Thank you, Guilherme, and thank you, Bishop. Thank you. It's not Tony, easy. I'm sorry. Tony. It's not easy to change the mentality for a traditional church. Не е много. Не е лесно да се промени менталитета в една традиционна църква, да преминем към менталитет на създаване на малки групи. Ние имахме битка в това отношение. Част от лидерите и част от членовете не приемат съвсем това, което се случва. Болшинството го приемат. Ето защо аз съм тук, но беше една прогресивна битка за промяна на начина на мислене от този на една традиционна църква, където се случват само служби в неделя, да започнем да мислим как да споделяме Евангелието чрез малките групи. Другите казват, да, точно това се нуждаем, но само в главите си, не в сърцето. И от главата до сърцето има много дълъг път. Според моя опит, ние не се променяме за един ден, за един месец, за една година. Ние
се нуждаем от няколко години, в които да променим традиционния си начин на мислене, как да бъдем църква, състояща се от малки групи. И процеса на всичко това понякога губим хора, понеже те не се съгласяват с този нов начин на мислене. За мен той не е нов. Много ясно разбрахме за какво става въпрос, но според традиционното ни разбиране, ние се нуждаем от ново разбиране. Понякога се води някаква битка. Не е лесно. Нещата се случват с бавни стъпки, също защото когато споделяме Евангелието в Европа, хората не са в очакване и така, о, толкова ви благодарим, това чакахме само да приемем Исус. Но хората в Европа са много далеч от Бога. Това значи, че имаме да извървим много дълъг път, за да изградим лични взаимоотношения и да усетим, че те са отворили сърцата си. Едва тогава, вероятно, ще слушат онова, което ще им кажем за Исус. Ще мине, може би, месец, година, две години, но ключът е да сме там, да следваме този път. Искам да споделя с вас, че това не е кратък процес, но едно прекрасно преживяване. Аз бих искал да ви разкажа една история в тази връзка. Много църкви искат от Бог да им даде знак за това какво трябва да променят в служението си, за да започне истинско съживление в тях. И на нас Господ във Варна ни даде един съвсем определен знак. Историята е малко смешна. При една буря, при един ураганен вятър, падна освен покрива на камбанарията и буквата М от името методистка върху фасадата на църквата. И тогава аз си казах, работата е ясна. Методисти сме най-вече по име, но не и в действителност. Таваните ни са пълни с издадена методистка литература. Повечето от нашите църковни членове не са я чели. А тези, които са я чели, предпочитат да я оставят само прочетена като информация, която често могат да цитират добре, но да не живеят. Затова аз казах на църквата във Варна, за да си възстановим буквата М на фасадата, трябва да започнем да правим крачки към истинския методизъм, защото това е ключа, извинете за нашето съживление. И аз им казах, започвам обучение на класни ръководители за класовете. И в началото на Великия пост, едно много подходящо време за това, класовете ще започнат. И едва когато те започнат, тогава тържествено, с подобаващ ритуал, ще качим буквата М на нейното правилно място, защото тогава може би, ще заслужаваме да се наричаме с това име. До тогава няма да я върнем, просто защото сме в процес на подготовка. Така че това беше знак, който, извинете отново, ние предпочетохме да разчетем по този начин и се надявам с Божията помощ в началото на Великия пост, който започва един месец след вашия, вие вече сте го започнали, ние да стартираме с класовете тук и да стане ясно въобще на цялата църква в България, че друг начин за съживление на методистката църква няма. Защото в много отношения ние сме започнали по обратния ред. Отворили сме църквите и след това чакаме те да се напълнят и чакаме нещата да се случат. А динамиката в методистското движение винаги е била по-различна. Това е което исках да кажа. Thank you, Daniel. So, Daniel, you know благодаря, Даниел. Когато пристигнах Варна, ще дойда
Искам да видя мъто обратно, като дойда. При всички случаи. Well, friends, I know that I'm приятели, willing... ще ми се да остана колкото искате. Знам, че обявихме края на събирането в 7:30 ваше време. Някои хора вероятно трябва да си тръгнат, но аз бих останал колкото е нужно. Ако искате да зададете други въпроси, други неща, за които да говорим, с радост ще го направя, но вече стигнахме обявения час за приключване. Ако трябва да тръгнете, не се притеснявайте, но ако искате да останете, аз бих останал колкото вие желаете. Daniel, you're muted. I have a proposal to you to organize a similar event on a different topic with you after a while, when it's okay, according to your schedule, because I think that the Methodists in Europe need more meetings like that and more conversations like that together. And it's a very good opportunity if we have you among us. So to have this conversation with you and among each other. So if you accept this invitation to be our guest again when it's possible for you and to discuss further the possible, you know, topics for conversations and talks, I will be very happy. And I hope all the people will be very happy and they will appreciate that. Yep, absolutely. I'm glad to be a part of anything. Ще се радвам да участвам в подобни инициативи, каквито ви искате. Добре, бих искал да приключа последният начин. Крайна сметка, това, към което сме призовани като ученици на Исус Христос и като хора, които се наричат методисти, е да се стремим към живот, който води към свято сърцето и действията ни. Да живеем по начина, по който Исус иска. Уесли създаде практики, които са работили много добре. Вярвам, че това е модел, който трябва да продължаваме да следваме и да се стремим към него, но в крайна сметка въпросът е как вие във вашите църкви, във вашите общности, как практикувате нещата, които ви правят способни да живеете в пълнота според Христовите изисквания. Правете го. Ако нещо действа, ако това означава малки групи, правете го. Ако е нужно друго, това правете. Не забравяйте. Има една фраза, която използваме в щат. Формата следва функцията. Използвате ли нещо подобно? Знаем към какво сме призовани. Можем да достигнем тая цел по различни начини. Не се впримчвайте в начините, нека те да не станат по-важни от крайната ни цел. Ние сме призвани да бъдем хора, които живеят Христовите пътища и да представяме благата вест за Исус света. Непрестанно се молете Бог да ви показва как вие като отделни личности и като църкви
сте призовани на практика да достигнете до тази цел и до това призвание. И Бог ще го благослови. Чуйте го. Бог ще го благослови. Християнското движение не е движение на добавяне, а на умножение. И Бог е готов да умножава последователите на Исус Христос във всяка част на света, включително там, където сте вие и също и щатите. Където и да отида, виждам обновление на Божията църква. Глад за хората да бъдат това, което Бог е призовал да бъдат. И ако се стремим към това, ако се доверим на Бога да ни покаже пътя, то ще се случи. И ще празнуваме. Благодаря ви за вашата вярност и посвещение да сте част от църквата. Надявам се тази беседа да ви е дала да даде повод за други разговори във вашите събрания, за това как можете да си помагате едни на други да живеете като ученици. И как начин, по който живеете вашето ученичество, ви дава възможности да каните и други хора да бъдат последователи на Исус Христос. Чуди се, дали Габи, може би Габи да се моли за накрая. Благодаря ви за поканата, Даниел. Много съм благодарен за готовността ви да участвате в тази среща и с нетърпение очаквам да видя наживо някой от вас само след около месец. Love and mercy. Thank you for calling us to be your children. Thank you, your Holy Spirit, which witnesses with our spirit that we are children of God. And thank you for granting us this mission, this calling, and this purpose for our lives, our communities, and our churches, and us as individuals, to be your witnesses in the world. So I just pray for Europe. I pray, Lord, for your guidance and your wisdom, your mercy to be like a flood in all around us, in our communities, in our countries, in Spain, in Croatia, in Bulgaria, in Slovakia, and all the rest of the world around us. Even though Europe might be a hard mission field, we know, Lord, that nothing is too hard for you. So we just pray for your blessing and pray for boldness, as the first church prayed. Give us boldness and courage to declare your name and your mercy and your call to follow Jesus. May our churches grow in you to depth and also in numbers as we invite and welcome new children of God in your name. We pray. Amen.